Здравейте, YouTube, аз съм Кейс Тагър, с мен е Zero и сега ще играем минигеймс в PureBG. Скачай. Вътре сме. Още 10 секунди и един излеза. Да, знам, играл съм на този мап. Хора, ще има IP туша в линка в описанието, например. В смисъл. Още един чест, то е любимото ми TNT. Виждам един и мисля да го бутна. Бутнах го! Аз го бутнах. Ох, останахме трима. Още не ме би, аз съм на кораба. Ето го. Опа, извинявай, ударихте. TNT. О, идвам да помогна. Убий го. Печела! С извинение. Ами, скачваме. И на мене. Още 4 остават. Да. Хора, ще пауза за малко и ще чакаме да влязат всички. Здравейте, хора, върнахме се. Още не идвам. Идвам насам. Хора, върнахме се, бяха в малко и сега отиваме да ги цепиме. Пази ме! Пази ми гърба. Аз виждам. Аз виждам всичко, внимай да не паднеш. Не, просто не знам. Не знам аз. Дами и господа, той как ще го бутна? Не, аз го ударих повече. Всъщност. Защо ме? Ей, и случайно да имаш още дърво? Дърво. И не едно, дай ми поне стак. О, фак ес. И с извинение. Аз и съм това. Мръдни са. Готово. Направо мятай стака, бе. Ето вече аз имам стак и нещо. Стоп.
Айде. Останахме аз, ти и Питър the Gamer. Не, да, имам всъщност 6. Хора, намерих Iron Mech. Ето момент. О, аз ще взема това. Забравих да взема дървото. Аз ще се бия, ти ще буташ. Въдица не ми трябва, аз съм човек. Не можем да го намерим още тоя. Да, така. Къде? Не, това съм аз. Още един меч намерих. Искаш ти го дам? Момент. Да видя дали някъде има TNT. О, намерих си каска. И още нещо. Къде си? Ето те. Да. Ето ти меч. Аз имам една. Хора, ще спра за малко видеото, колкото да го намери, бе. И хора, познайте какво осъзнах. Че сме останали само аз и Зеро. И пак спечелих. Не, нямаше никой, ние бяхме останали, той сигурно е паднал. Мисля това да е за друго видео, или пък ако искаш за PvP направо това. Ама на Kid PvP. В момента мисля, че го няма. Не, там нямам хубави неща, там имам само някакъв диамантен тъп меч и... Даже там нямам нищо. Какво имаш? О, я ми дай. Ти къде си? Как се пиеш? Зеро, къде си? Ето те. Ах, той има Blaze 5. Какво? Взех си диамантения меч, само ми дай ти една броня. От честа ми? Диамантена броня ми трябва само. Хора, както знаете от предишния клип, не съм професионалист на PvP. Аре, давай ми броня, бе. Аз нямам лук. Айде, ма ми дай поне броня. Сериозно ли? Ще поне си направя 16 диаманта. Ми стигне за нещо. Не ми трябва да купа. На мирач. Еми дай ми диаманта.